По покана на главния архитект на София Здравко Здравков, в София пристигна самият главен архитект на Москва Сергей Кузнецов, а сега и двамата тук са наши гости в студиото на сутрешния блок. Добро утро! Благодаря ви, че приехте нашата покана. Добро утро! Вие от вчера сте много ангажирани, разговаряхте за града и във военния клуб. Кажете ни обменът на идеи как върви. Да започнем от там, че България, София, разбира се, говорим за нея, се опитва да следва препоръките на датския архитект Ян Гейл за развитието на града. А това е път, който Москва вече е извървяла. Как се получиха при вас нещата толкова добре? Да, с переводом, какая-то проблема. Явно има някакъв проблем с превода, но ще започна аз. Ние на вчерашната дискусия тръгнахме в посока, така че нашите два града, следвайки докладите доклада на професор Ян Гейл, тръгнаха по пътя да превръщаме градове си от градове на автомобилите, градове на предприемачите в градове на хората. Посоката е свързана с една цялостна промяна в града, която приоритизира при пешеходните пространства. Премахване на незаконната реклама, подреждане на града, управяне на фасадите, премахване на кабелите. Така че опита, който има в Москва, е огромен и това ни дава предимство, за да може ние, взимайки доброто от техните решения, да го превърнем и при нас в София. Чувате ли вече? Слышно уже. Да. Спасибо уже. Спасибо. И аз много се радвам, че чувате. Спасибо. Казаха ми вчера, че в Москва е станало някакво чудо, архитект Кузнецов. Нямат никакъв проблем с паркирането в центъра. Няма колчета по бордюрите. Приятелка, която живее там, ми каза, че този проблем е напълно разрешен. За съжаление, не е така все още в центъра на столицата. Как го постигате това? Но то, що нет проблем... Това, че няма проблеми, бих казал, че е преувеличено казано, защото всички гледат по различен начин нещата. Някой смята, че има проблеми, но трябва да отбележим, че сериозно ограничаване на паркирането в центъра е въведено. Нещо, което се възприема от повечето хора положително. И наистина препоръките, които бяха дадени за София от Ян Гейл, нещо, което беше направено и за Москва, беше свързано до голяма степен с ограничаване на паркоместата и виждаме, че тази постепенна работа по разширяване на пешеходното пространство, наистина намаляването и усложняването на автомобилния транспорт и паркирането дава така или иначе положителен резултат в централната част на града. Намаляха задръстванията по улиците на Москва. Стана по-трудно да се паркира, но ситуацията се подобри много силно. Градът, центърът му изглежда по-подреден и по-нормален. Друго да ви попитам. По отношение на велосипедистите, нещо, което в Москва разбирам, че е доста популярно като транспорт, въпреки че там е доста по-студено, отколкото е в София. Тук също има какво да работим по въпроса, архитект Здравков. Имам един конкретен въпрос. Защо все още в София нямаме колела под наем? Знам, че вие имате доста такива. Велосипедната система продължава да се развива. Нашата посока на развитие е свързана най-вече с създаване на тези липсващи звена от системата на велосипедно придвижване. Така че да направим един велосипеден пръстен и довеждащите връзки към него. А системата за отдаване на велосипеди под наем, в момента разработваме такава система, която да бъдат предоставени велосипеди, но не на принципа на стоянки, които да бъдат фиксирани, а да може да се вземат от определени места, посредством GPS да бъдат оставени в други локации. Така че такава система в момента разработваме и очакваме следващата година тя да заработи в София. Това до някъде е новина. Значи в София до година може да има най-накрая велосипеди под наем. Надявахме се да има и още тази година. Въпросът е, че бяхме стъпили на една по-консервативна система. Имаше обжаване на процедурите в съда. Но сега в момента времето ни даде възможност да доразвием нашите идеи, така че да направим една нова и работеща система. Вашият опит и погледът ви върху София от това, което видяхте. Къде куцат нещата? От един ден съм в София и ми е трудно да кажа.
Но в София виждам един голям потенциал и трябва да кажем, че тук такъв остър проблем, като в Москва преди няколко години с задръстванията, липсва. Струва ми се, че София да се развива в един моден, комфортен град, би било дори по-просто, като се има предвид, че градът е по-компактен, като се има предвид, че климатът е много по-добър, дори когато говорим за велосипедите. Това е една добра предпоставка за развитието на велосипедният транспорт и за пешеходците. Разбира се, хубавото време е подходящо за пешеходни разходи. Архитектурата е добра, много е озеленен града и ми се струва, че в един кратък период, като гледам как работи администрацията на града, бихте могли да постигнете много положителни промени. Дано да сме тръгнали в положителна посока. Сега да се отправим към Москва с един репортаж на Цветана Кръстева, да видим пък вие докъде наистина сте стигнали, защото според мен този имперски град е много-много напред. Нека видим репортажа. Москва. С повече от 12 милиона жители, това е най-населеният град в Европа, най-големият и най-богатият град в Русия, един от най-скъпите градове в света, с 69 милиардери и с най-високата сграда на континента, 374-метровата кула на Федерацията. 89-ти етаж на кулата на Федерацията Исток. Това е най-високата открита за посещение гледна точка към Москва, а и отвъд пределите й. С двата си небостъргача под имената Запад и Исток, кулата на Федерацията е част от изграждания вече трето десетилетие делови център на града – Москва-Сити. Сега има 14 небостъргача. Комплексът започва да се строи през 1991 година и независимо, че в Москва и Русия имаше много финансови кризи, проектът е много жизнен и продължава да се развива пред очите ни. До сега в Москва-Сити са вложени повече от 12 милиарда долара. Всеки един от небостъргачите е частна собственост, основно на нефтени или финансови компании и банки. Продажните цени на квадратен метър достигат до повече от 5000 евро. Тук има едър бизнес, има търсене. Площите активно се дават под наем. Купуват се както жилища, така и за офиси и за търговски цели. Преди време датският урбанист Ян Гейл беше нарекал Москва град не за хората, а за автомобилите. През последните години руската столица обаче видимо се променя. От 2014 година насам местните власти са вложили милиарди евро в реконструкция на града по препоръки, включително на самия Гейл. Най-голямата програма за развитие на града е тази, която се отнася до историческия център – моята улица. Сега всички гости на града могат да се разхождат пеша напълно удобно по красиви улици. Има различни програми, които се отнасят и до транспортната инфраструктура – парковете. С високите цени, тежки автомобилни задръствания и големи разстояния, Москва остава труден град за живеене. Усещат го най-много хората от провинцията. Тук всичко е по-скъпо, и храната, и дрехите, всичко. Не обичам Москва. Има твърде много суета. Да, възможностите са много, младите хора имат големи шансове да се изявят, но не бих живял в този град. Жителите на Москва са свикнали с живота си. На мен Москва винаги много ми е харесвала. С кола пътувам само до вилата. А тук в града сядаш в метрото, отваряш си вестника, четеш и пътуваш. Бързо и удобно е. От птичи поглед проблемите по-малко личат, а и атракциите в Москва са навсякъде, включително на върха на града, където на 89-ти етаж на кулата на Федерацията е разположена дори мини-фабрика за сладолед. Репортаж на Цветана Кръстева за Москва, възможностите и проблемите й. Веднага се изкушавам да ви питам за модерните небостъргачи в центъра на руската столица, които наистина променят облика на града. Доколко са нужни небостъргачите обаче в големите градове? Ние тук в София забранихме строителството на сгради над 100 метра. По-скоро посоката на развитие следва и
това, което ние предложихме с промените в нормативната уредба, концентрацията на високи сгради да става на местата, където е обвързано с достъп на масов градски транспорт. При нас предстои промяна в Закона за устройство и застрояване на Столична община, така че да определим местата за развитие на високото застрояване, така че да не пречи и на гледката към Витоша. Но архитект Кузнецов може да разкаже за изграждането на ситито, което е концентрирано и е разположено в една локация. Виждате колко добре седи една група от високи сгради, които представляват и модерната архитектура и концентрацията на много хора, които работят на едно място. Естествено, такъв комплекс трябва да се изгражда с идеята за 24-часово функциониране, да не бъде само монофункционален. Така че идеята за създаване на едно сити е добра, просто трябва да му бъде направена и намерена правилната локация, която да го обвържи с градския транспорт и с подходящата инфраструктура. Разкажете как го направихте. Наистина е много известно вашето сити с тези небостъргачи, които и видяхме част от тях. Но проект, как било сказано? Проектът, както беше отбелязано в репортажа, започна да се реализира в 90-те години, доста отдавна. И строителството продължи много по-дълго, отколкото се планираше в началото. Това беше свързано и с транспортни проблеми. Трябва да отбележим, че Собянин, кметът, който вече няколко години се занимава с града, направи много неща за проекта, но във връзка с това, че беше невъзможно да се осъществи проекта, тъй като ние бяхме принудени да осигурим голям брой връзки. Разви се железопътната мрежа и като извод добра е осигуреността на София с транспортно обслужване. Трябва да се помисли за това, преди да се започне работата по такъв проект. А има ли място в София за такива небостъргачи? На вас как ви се струва? Все пак ние сме доста по-малък град. Но пътят през забрана на високо строителство ли минава? Или по-скоро през мислена наистина къде да се направят такъв тип центрове? Вижте, аз не бих се стремил да осъществявам високо строителство, сякаш това е някакъв необходим атрибут на града. Да речем в София, тя има много характерна черта. Това е съвместната работа на силуета на града с силуета на планините, които са край града. И запазването на тази самобитност е по-важно, отколкото строителството на високи сгради. Това е нещо по-важно. За първи път съм в София, но ако има такива предпоставки за високо строителство, те трябва да бъдат потвърдени от инвестиционните възможности. И високото строителство е по-скъпо от обикновеното, поради техническата си специфика. И успоредно трябва да се инвестира в вид на частни инвестиции. Както в строителството на сгради, така и в инфраструктурата. Ако това бъде направено, ще бъде постигнат успех. Ако не действат всички тези фактори, могат да бъдат направени грешки и има риск да останат недопостроени сгради за дълго време, както беше в Москва. Някои от сградите 10 години оставаха неокончателно построени. Не мога да не ви попитам за вашият проблем с хрущовките и как го разрешавате. Изключително интересно е. Защото тези наистина некачествени постройки, доколкото разбирам, вече изчезват от облика на вашия град. Как го правите това? Изчезаете из облика города. Да, на времето смятам, че ситуацията тук е била тогава същата, като в Москва, където хората се заселваха след войната в едни лоши жизнени условия, но те получаваха лични жилища. Виждаме, че качеството е ниско сега, но тогава то беше приемливо. Сега идва момента да се смени това жилище, което е морално устаряло. И сега в Москва работи програма за реновиране на
тези сгради, те се събарят. Събаряте ги и нови се построяват. Строите нови. Не, събаря се не всичко, но само тези сгради, в които жителите гласуват за смяна на жилища. Имаше общо градски референдум и всички хора, които живееха в такива сгради, решаваха дали да останат в тях или да се преселят. И там, където беше взето такова решение, сега се работи по програмата за разрушаване на тези сгради. Построяват се нови качествени сгради. Благоустройва се площа. Създава се една нова градска среда и хората получават нови апартаменти. Градът предвижда и жилища за продажба, за да се финансира тази програма, която е много мащабна. Много неща може да вземем като опит от чуждите архитекти и със сигурност това ви е полезно. Специално за панелките, например, има ли някакво решение, което да се търси сега? Те не са хрущовки панелките, но пък в крайна сметка има едно разностилие в града ни. Те стоят. Санирането не се знае точно докъде стигна. Обменяте ли опити по тази тема и изобщо по какво ви е най-ценен опита, който обменяте? Мащабите наистина са различни. Въпросът е, че това, което може да внесем, това е да започнем с създаването на система от стандарти. И това, за което се договорихме, е да започнем да проучим техния опит по създаването на системите от стандарти в градската среда. Към рекламата, към градското обзавеждане. Миналата седмица Общинския съвет прие наредбата за преместваеми съоръжения и рекламата. Предстои ни създаването на такива стандарти в София. Така че ние ще вземем добрия опит от Москва да подредим града си. Да започнем с малкия план, с партерните етажи на магазините, с местата за реклама. Вчера се разхождахме из София, коментирахме дори надписите по магазините. Доста от тези неща, които са предния план, които се виждат на първо четене, могат да бъдат веднага внесени, за да може да подредиме нещата. Естествено, ние нямаме този мащаб да премахваме сгради, да построяваме наново. При нас частта собственост е коренно различна. Знаете, че почти всички апартаменти са частна собственост, но това, което може да бъде внесено, то е подобряването на градската среда, пешеходните зони, нещата, които вече са направени, така че търсиме добрия опит и съдействието на такъв голям мегаполис, да може да подредим и нашата къща. Да си подредим къщата съвсем накратко за архитектурното наследство и опазването му, ключов му. Момент. Какъв съвет бихте ни дали? Какой съвет вы можете нам дать по этому вопросу? Я опять же сейчас... Отново не бих могъл да обсъждам проблемите в София с наследството, защото онова, което видях, говори за това, че имаме едно уважение към наследството в този град и няма някакви изразени проблеми. Сигурно съществуват, но аз... Трябва ли да се премахва, независимо от коя епоха е? Или трябва да се надгражда? Знаете, например, за българския мавзолей, който беше взривен. Трябва ли да се премахват нещата или трябва да се намери съвместимост между всички епохи, да се пази наследството и да се грижим за него? Първо, тук няма някаква обща рецепта. Винаги трябва да се види каква е конкретната ситуация. На какво може да се обърне внимание? Нещо, което е свързано с вашия хубав въпрос, смятам, че не цялото наследство е достойно за запазване. В Москва също имаме една такава група, хора, една партия, която много ревностно твърди, че всичко старо е ценно и трябва всичко да бъде запазено. Но трябва да помним, че всяка една епоха е имала добра архитектура, не е много сполучлива, към това трябва да гледаме спокойно и има едно такова нещо като идеологическо, а не архитектурно наследство, като мавзолея, за който говорите. В Москва продължава дискусия за мавзолея на Ленин, дали трябва да бъде запазен, дали трябва и мумията да бъде запазена. Въпросът е отворен, няма еднозначен отговор. Въпросът е отворен. Финални думи. За съжаление, времето няма да ни стигне да преминем през всичко, свързано с градската среда. Архитект Здравков. Това, което имаме като общи задачи е да продължим да развием пешеходните зони и намерихме подкрепа от тяхна страна за популяризиране конкурс за Света неделя.
Продължаваме съвместно да работим двата града София и Москва и се надявам на този международен конкурс да успеем да привлечем и колеги от Русия, така че да направим едно доста мащабно участие от международни колективи, български автори, да превърнем Света неделя в слипсващото звено от пешеходни връзки в София. Това предстои. Много ви благодаря за това участие. Разговор с главният архитект на София Здравко Здраков и главният архитект на Москва Сергей Кузнецов. За мен беше удоволствие. Обменяйте опит. Дано градът ни да става по-хубав. Сега е време за новините.